Но тя иска батериите. Как е жив? Ще направи кълбо. Леко да не я изпуснеш, много те моля. Внимавай. Служи я сега. Те както обича маски, сега ще видиш. За предница. Ау, сега ще пътуваме. Мале. Леле, Емче. Ето една кола да се видиш. Какво ли ще отсветяваш? Ти каза ли благодаря на каката, че толкова много ти даде да блъскаш колата? А? С нашото БМВ така не може. Нали знаеш? Искаш ли яйчице да нарисуваш за президент? Как ти беше име? Ти не ми каза. Еми, ето ще напишем Еми. Айде да събираш сега. Хайде. Ела да събереш. Емка. Да, ножица. Ела тук. Да. Хайде, Еми, взимай чашката и събирай, ако обичаш. Айде, миличка. Да. Не. Това е изграждане на навици, му се казва. Айде, слагай чашката си. Да. По ръката ти е капачката. Маля. Това са книжки на генератора. Това ми е любимите. Не е страшно. Слагай, виж колко много. Ау! Виждаш ли като принцеса или пеперуда? Тук да е. А, тук да нарисувам. Кой ме атакува тук? Хайде, те събирай. Ма няма ли да рисуваме, само ще събираме тук, моля ви? Това са събирането, всеки може. Дай да рисуваме сега. Не, внимателно с това. Але, внимателно, защото има момичета и може да го удариме. А ти не можеш да рисуваш. Аз ти казвам. Хайде да направиш едно яйце. Ето, как се казваш ти? Еми, ето седи на това столче. То не пише. Какво правиш? Пиша БМВ на яйцето. Той тук ще ги остава. Добре. Аз ще да гледам, защото по-спия. Добре. Ето го. Веско, не си играй с антената. С антената не си играй, защото ще щупиш. Твоята картинка. Какво ще рисувам? Искаш ето тук? Айде да подарим колата. Не, трябва да се заредат батериите сега малко. Айде помачай.